Пускате детектора, примерно избирате или автоматичен, или ръчен режим, избор на частота по желание да кажем 14 кГц, дискриминатора на 0, грундирате детектора, но той е грундиран. Чай да го детектор е грундиран. Дигате дискриминатора на позиция 5. Звуковия прак се е нагласен, чувствителността е на дупка. Сега ще направим тия за дискриминация с два перона и една монета. Слагаме единия перон, слагаме другия. Сега слагам левчето. Дълбочина също ги затваря. Пак слагаме левчето. Сега това ще го направим тук. В земята слагам перона. Слагаме другия перон, левчето между тях. Ще го снимаш ли? Виждаш ли? Ама трябваше първо... Ще направиш наобратно. Не се махне само левчето. Значи левчето го фаща с пероните, сега ще махнем левчето само. Ето левчето. Перонче ще ги виждаш ли? Те са вътре. Те са вътре, ева ги отчисти. Левчето махнем, дупката пак е зарил. Дискриминира ги. Пак ще сложа левчето. Пак ще го зария. Левчето го чува през пероните. Вътре в дупката. Сега ще ви проверя, те са ценни. Не са ръцете.